Здравейте, аз съм професор Анела Иванова от лабораторията по квантова и изчислителна химия на факултета по химия и фармация на Софийския университет Свети Климент Охридски. С какво се занимаваме в нашата лаборатория? Правим молекулно моделиране. Това значи, че с помощта на компютърни програми изследваме поведението на молекулите. Можем да наблюдаваме свойствата на молекулите, когато те са оставени на спокойствие, а можем да ги гледаме и как се движат. Можем също така да изследваме различни химични процеси, както в разтвор, така и в твърдо състояние, да проследяваме как се случват химичните реакции на молекулно ниво. По този начин разбираме по-добре химичната природа на веществата и се научаваме да моделираме свойствата им по начин, който да бъде използваем и полезен за нашето общество. Тоест ние с помощта на компютърни симулации помагаме да се разберат по-добре процесите и свойствата на молекулно ниво. Основните инструменти, с които ние правим нашите изследвания, са специализирани компютърни сървъри. Вие може би сте слушали за суперкомпютърните центрове, с помощта на които се изследват галактиките или метеоролозите предсказват времето. Ние използваме същите тези сървъри, за да правим симулации на поведението на молекулите. Такива сървъри имаме в факултета. Те са осигурени с помощта на финансиране от Министерство на образованието през оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж и чрез финансиране от Фонд научни изследвания. Също така за по-големите и по-времеемки симулации успяваме да получим достъп и до суперкомпютърни центрове в Европа и в целия свят. Какво би било най-интересно за студентите от тази част на обучението, която ние провеждаме? Занимаваме се с студентите още от втори курс в бакалавърската им степен. Продължаваме през магистърска програма, която е специализирана, нарича се изчислителна химия. И също така обучаваме и студенти в докторантски програми, конкретно в тази по теоретична химия. Какво е най-интересно на студентите? Може би за първи път, когато те нарисуват своя собствена молекула на екрана и видят как точно изглежда тя в пространството. Още повече се впечатляват студентите, когато видят как може тази молекула всъщност да се движи. Другото, с което студентите много се впечатляват, е момента, когато те успяват да си обяснят на молекулно ниво нещо, което са учили по експерименталните химически дисциплини. Тогава наистина очите им светват, появява се момента на разбирането, много неща се групират, навързват едно с друго и това много помага на студентите да задълбочат познанията си в химията. Кои са проектите, с които се занимаваме в момента, какви научни изследвания провеждаме? Всички знаят или са чували за фолиевата киселина. Тя е съединение, което подпомага на клетките да растат и да се развиват. Но освен това, тази простичка молекула на фолиевата киселина, която всички ние имаме в телата си, може да се използва и като насочваща система за доставка на лекарства. Нашата задача като хора, които се занимават с молекулно моделиране, е да разберем какви лекарствени товари може да пренася фолиевата киселина, на къде се насочва тя заедно с този биоактивен товар в организма, как навлиза в клетките и какво се случва след това, така че да можем да използваме фолиевата киселина и нейни производни като един вид молекулни транспортери, с помощта на които да доставяме лекарства на определено място в организма. Още от създаването на нашата лаборатория през 1962 година
от професор Николай Тютюков. Той е първия учен, който е въвел изучаването на теоретична химия в България и провеждането на молекулни симулации. Лабораторията има сътрудничества с различни международни групи. Най-тясно сме свързани с колеги от Германия. Дълги години професор Тютюков провежда изследвания заедно с колеги от университета в Лайпциг и от Макс Планк института по полимери в Майнц, Германия. Последното сътрудничество ние продължаваме успешно и до сега. Къде могат да се реализират студентите, които обучаваме? Трябва да кажа, че при нас идват много от най-силните студенти в факултета. Едно много полезно знание, което може да се придобие от теоретичните изследвания, е как човек да работи с числени данни. Така че част от нашите възпитаници работят в учреждения, в компании, които разчитат на това хората да могат да обработват числени данни, така наречената на английски Data Science, която в днешно време е много необходима. Друга част от възпитаниците се занимават с програмиране, така че знаете, че в България софтуерните компании са много и най-разнообразни и това е една възможна реализация. Разбира се, не бива да оставяме на последно място и академичната кариера. Част от студентите, които са се обучавали при нас, предпочитат да продължат да се занимават с научни изследвания. Това е възможно както тук в Софийския университет, така и в останалите научни институции в България. Немалка част от възпитаниците ни заминаха и продължиха своите изследвания и в чужбина. Ако мислите, че химията е вашето поприще и ви е станало интересно да видите точно с какво се занимаваме, една удачна възможност е Денят на отворените врати, който вече стана традиция в факултета по химия и фармация. Провежда се веднъж годишно или през месец май, или в началото на месец юни. В рамките на този ден на отворените врати ние отваряме и вратите на лабораторията по квантова изчислителна химия. Добре дошли са ученици от средните училища, дори и по-малки, бъдещи химици. Добре дошли са и техните родители или всички хора, които имат интерес към химията. Ние отваряме вратите на този компютърен клас, където нашите студенти ви показват една атрактивна презентация, от която да добиете представа с какво се занимаваме, какви типове молекулни системи изследваме и какви са всъщност възможностите на изчислителната химия. Ще имате възможност и вие да пипнете истинска специализирана програма, с която да нарисувате на компютъра любимата си молекула. Ще имате възможност да ни попитате как точно ги смятаме тези неща, какви свойства можем да описваме, какво можем да разбираме за микроскопските химически обекти, каквито се явяват молекулите. Дори да не намерите време да дойдете да ни видите в Деня на отворените врати, ние винаги сме тук, а вие винаги сте добре дошли. Нашата лаборатория е част от катедрата по физико-химия. Ние се намираме на 5-ти етаж в сградата на факултета по химия и фармация. Каквото и да ви интересува от областта на химията и стига ние да можем да ви помогнем, ще го направим или ще ви насочим да поговорите с колеги, които биха могли да ви помогнат. Ако искате да станете наши студенти, можете да прочетете повече на интернет страницата на факултета. Винаги можете да ни потърсите. Във факултета винаги има хора, които ще се срещнат с вас и ще бъдат щастливи да си поговорите за химията на съвсем достъпен език.